Вие сте с програма Христо Ботев на Българското национално радио. Започваме третата част от днешния предизборен диспут с тема «Медии и общество между обществени интереси и политическия натиск». Темата е договорена в подписаното споразумение между Българското национално радио и политическите партии. Дебатът днес е разделен в три части от по 5 участника във всяка, като всеки от участниците днес ще разполага с 8 минути и ще се представя по поредността, определена чрез жребий, изтеглен в Централната избирателна комисия. Освен в ефира на програма Христо Ботев, този разговор може да проследите и в платформата Аз избирам на сайта на Българското национално радио. Студиото вече са участниците от третата група. Ще ги съобщя в реда, в който те ще говорят според изтегления жребий. Политическа партия Български съюз за директна демокрация и госпожа Силвия Чалъкова. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварила. Политическа партия Движение на непартийните кандидати и господин Бойко Никифоров. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Политическа партия, Народна партия, Истината и само истината и господин Венцислав Ангелов. Здравейте, добре дошли. Добър ден, слава на Исус Христос. Политическа партия Българска социал-демокрация, Евролевица и господин Борислав Неделков. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И Политическа партия Български национален съюз СНД и господин Боян Расате. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Така както започнахме и в първите две групи, тъй като и такъв е регламентът, ще въведа темата ни само с едно изречение. България е много често критикувана от всякакви международни и български институции, които наблюдават свободата на изразяване и въобще медиите в различните държави, че България е пример за непрозрачно финансиране на медиите, а политическият и корпоративен натиск върху журналисти и медии е ключов за отстъплението на свободата на словото. България е дадена и като пример за още една обезпокоителна тенденция. Журналистите все по-често стават обект на така наречените слаб дела. За нашите слушатели, които не знаят това, това са стратегически съдебни спорове срещу журналисти и медии, които нямат реално основание, но целят или да сплашат журналистите, или да фалират съответната медия, която е извадила някаква информация за политици или пък други хора, която не е угодна на тях. Като имаме вече всичко това като контекст, госпожо Чалъкова, с какво бихте започнали вие от така... Кое е най-важно според вас да се промени? Финансирането на медиите, липсата на корпоративен натиск, какво? Най-вероятно така, това, с което аз бих започнала, е именно финансирането, тъй като и големите медии, и по-малките са финансирани от чужди правителства, от НПО-та и от олигархията, партокрацията. Нещо, което... Само, извинявайте, че да. Прекъсвам. Ще помоля колегите да погледнат дали засичат точно вашето време или засичат на някого другиго времето, за да започнем от начало, ако не сме. Точно е засечено. Добре. Заповядайте. Да, извинявайте. Медиите се финансират основно от олигархията, от партокрацията или от НПО-та. Това е нещо, което трябва да се наруши като принцип, тъй като по този начин финансово медиите са държани в така подчинение на определени идеи. Хората, които би трябвало да бъдат така защитавани от тази четвърта власт, която е медията, те реално остават дезинформирани, защото го няма този коректив на законодателната, съдебната и изпълнителната власт, което е медията всъщност. Превръщат се в изпълнителна властта или на различни интереси чужди в България. И от всичко това всъщност страда народа, който не е достатъчно информиран, остава не е образован. Тъй като... Кой трябва да направи тези промени и как? Трябва да се направят от политическите партии, тези, които влизат във властта. Български съюз за директна демокрация има конкретно предложение точно в тази посока за отмяна на лобистките закони, както и на антинародния закон за социалните услуги
и съдебно разследване на всички участници в античовешките манипулации, свързани с тъй наречените пандемии, извеждане на неправителствения сектор от политическия процес и отстраняване на агентите за влияние. Тоест идеята е НПО-тата, например, да бъдат отстранени от влиянието в медиите и финансирането на медиите. Как ще го направите това? С какъв закон? Тоест какво трябва да пише в този закон? Какво забранявате в него? Това е нещото, по което ще работи Българския съюз за директна демокрация. Да, да, но вие трябва да имате някак много общо ми звучи това. Как си го представяте това да забраните НПО-та, да съдите... Вие трябва да осъдите половината лекари всъщност, които са говорили в това, че хората не трябва... че трябва да се вакцинират или че трябва да... че има такъв вирус COVID. Да, това беше пък в основата на конюнктурните медии, които наложиха вируса като пандемия. Реално ние бяхме свидетели на това как се даваше страната. И вие искате да има закон, който да забранява този тип говорене? Който да регламентира обективността. Обективността в медиите. Тоест не да се дава глас на едната страна, например тази, която е на основната управляваща партия, да се дава глас и на другите участници и в управлението и да бъде чуто различното мнение от това, което е масово наложено. Дали става дума за либерализъм, който все повече виждаме, нали, че всъщност традиционно мислещите хора някак си са заклеймени, те като фашисти, един такъв псевдолиберализъм се налага в общественото мнение като натиск. Имате още малко повече от 4 минути. Ще ги запазите ли или ще продължите? За да ви задам въпрос. Аз искам да дам и така малко примери, за да, нали, да добием представа какво не трябва да се случва в медиите. Тъй като ние сме свидетели как масово в медиите се взема страна в диспути от страна на водещите. Свидетели сме как хората с традиционна ценност на система, където имаме патриотично мислене, традиционно семейство от мъж и жена, два пола, нали, сме за тези идеи. Мъжки и женски са определени от медиите като фашистки, като агресори, като нетолерантни. Така, и ако търсим в някого вината, то голяма степен е именно, нали, се дължи на това финансиране на медиите. Тоест, което е, какво искате да кажете, че от какви хора се финансират медиите, за да може... Така, става дума за либералите и глобалистите в световен план. Видяхме как един президент с традиционно мислене като Тръмп беше изместен от Байдън. Нали, така... Да говорим за България. Моля? Да говорим за България. Ние сме в България. Да, ние сме в България и всъщност така изведнъж управлението на нашата държава тръгна именно в този контекст на либерализъм и глобализъм. Традиционните български ценности са... Тоест, вие смятате, че медиите, които се финансират от западни чужди правителства, по някакъв начин са завзели изцяло ефира. А какво мислите за тези, които са финансирани? Ето нашите, да кажем, излезе информация, че има страшно много български медии и журналисти, които са финансирани от руски. А кой го казва? Това е интересно, защото и аз попаднах на тези новини, но забелязах, че разпространяват точно тази новина. Кой го казва? Казват го ДАНС? Да, и защитници на правителството реално. Тоест, че българските структури за сигурност лъжат? Смятам, че българските структури за сигурност застават на страната на управляващата партия в момента. Или на управляващата... То няма така в момента, сме в служебен кабинет. Така, става дума за контекста преди известно време, когато това наистина беше така. 3 минути ви остават. Ако искате, можем да продължим нататък и след това ще се върнем към вас, господин Никифоров. Вие от какво бихте започнали? Аз бих започнал от това и да... С много неща съм съгласен от казаното до тук, но бих казал повече за въздействието на държавните медии, държавната телевизия. Няма държавни медии, има обществени медии в България.
нека ги наречем обществени. Аз казвам тези, които са финансирани от държавата. Тях наричам държавни. Българско национално радио, Българска национална телевизия. Те са част от разделението на българският народ в момента. Те дават винаги гледната точка само на управляващите, които много често са зависими от външни влияния. Колко предавания сте слушал на Българското национално радио? Много предавания. Аз искам да ви кажа, че то беше критикувано години наред за това, че именно критикува управляващите. Аз ще ви дам пример. Нека ви дам пример. Войната в Украина. Националното радио, националната телевизия дадоха две гледни точки. Едната проруска, макар и по-малко дадена, другата проукраинска. Държавното радио и държавната телевизия, Националното обществено радио и националната обществена телевизия не дадоха гледната точка на българите, на тези, които се имат за българи, които не са нито русофили, нито русофоби. И ние от движение на непартийните кандидати считаме, че българинът и българското радио, българската телевизия трябва да обединяват хората около българското. В такъв момент, който иска да отиде доброволец в Русия срещу Украина, който иска да отиде в Украина срещу Русия. На вас каква гледна точка ви липсваше? На кои българи? Истинските българи, за които тази война е чужда, в която ние българите нямаме интерес, на който му са при сърце украинците и мисли, че руснаците ги газят, нека да отиде там на фронта, на който са му при сърце руснаците, нека да отиде с руснаците, но българите тук да гледат българския интерес. Защото още в началото на войната, ние от движение на непартийните кандидати, предложихме на правителството да направи среща в България между руски и украински дипломати, да ги покани тук в България, България да бъде зона на мира и в България те да се разберат дипломатически за една седмица. Нямаше да има толкова убити хора. Нямаше да го има. Но тази новина, стигам пак до медиите, тази новина нито една медия не е отрази. Напротив, тази новина имаше в доста медии. Доста медии тиражираха точно това предложение като голям плюс за България да бъде посредник в това. Но какво това би спечелила България не е продукт на този предмет на този разговор сега. Малките организации, всички, които сме тук, имаме думата само когато започне единият месец предизборна кампания. Никоя обществена телевизия, никоя обществено радио не отразява това, което ние искаме и което правим, което тези, които сме различни. Може би трябва да работите, за да съберете повече последователи и от тук нататък да имате повече. Колко от протестите срещу пандемията, срещу ваксините бяха отразени? Страшно много. Николко. Не, напротив, бяха. Нямаше да го има проблема. Колко Българско национално радио. Каза ли колко човека са се самоубили по време на пандемията от това, че ги облъчваха всяка сутрин? А в чия полза би било това? Ако Българското национално радио съобщава такива новини? Всяка сутрин излизаше един някакъв генерал с униформа да плаши хората. В чия полза е радиото да съобщава колко самоубийци има в България? В полза на тези, които печелят от ваксините. Защото днес, обърнете внимание, днес, колко процента днес са болните или не болните, а колко процента са положителните проби. Ще видите, че са толкова, колкото беше преди една година най-страшното време в България, когато ни плашиха най-много. И аз имам всъщност, личен пример. Това ли е единствената ви забележка към медиите за начина, по който са отразявали пандемията? Не ме разбрахте. Забележката ми е, че медиите не отразяват мнението на българина, на истинския българин. Те отразяват мнението на правителството. Ма ние, за да говорим за истински българин, трябва да имам изработени критерии. Моля кой е той? Българи сме всички ние тук и всички, които живеят в България. Аз съм убедена, че това ние шестимата мислим по коренно различен начин. Аз не вярвам, че някой от колегите ми мисли толкова далеч и се няма за българин. Ние всички сме българи. Това са две различни неща. Вие казвате истински българин, който липсва в българските медии, но аз не съм съгласна с вас, защото само българи участват в българските медии. Българските медии отразяват това, което правителството казва. Вие съгласни ли сте? Мислите ли, че правителството казва мнението на народа? Това нещо го няма от години в България. А защо според вас не го прави? Питайте тях. Аз питам вас, защото вие трябва да намерите решение, ако ще се занимавате с политика. Решението, аз ви давам решението. Закона за
електронните медии да бъде посочено, че се дават всички гледни точки. И да бъде давано право на отговор на народа. Не само на... Кой ще го представлява този народ? Организации, формални и неформални. Остават ви 3 минути. Ще ги запазите ли или ще продължим ще да си говорим? Добре, продължаваме нататък. Господин Ангелов, от така натрупаната информация, за вас кое е всъщност по-важно и с кое трябва да започнете, бихте започнал да се борите с политическия натиск и корпоративен върху журналистите и медиите, или с начина, по който те се финансират, или знаем или не знаем за техните собственици? Добър ден на всички ваши слушатели. Ще гледам към камерата, тъй като към неуважение към вас, към камерата, тъй като е много важен за мен и лайвстрима, който се предава във Facebook пространството. Първо искам да кажа кои сме ние. Ние сме едно божествено семейство, Народна партия Истината и само Истината, които се създадохме изцяло чрез платформата, социалната мрежа Facebook, благодарение на измамната COVID-пандемия, която ни метнаха илюминатите, глобалистите, глобалният сатанизъм. Каква е целта? Нов световен ред. За първи път обикаляме по различни студия, БНР, БНТ. За първи път в Радио Христо Ботев подигате тема, която е изключително важна и която е изключително съществена. Защо? Това е Конституцията на Република България, основният закон в нашата родина. Член 40, алинея 1, забранява цензурата. И колкото по-ясно на вас имащите стане разбираемо това, което говоря в момента, толкова по-добре за тях. Защото на нас ни писна госпожа Атанасова да ни налагат абсолютна, тотална цензура. Какво имам на предвид? Коректно, точно, ясно. Ние сме божественото семейство на Народна партия Истината и само Истината и трябва да говорим истината така, каквато е. За тези, които не знаят дефиницията истина, ще обясня, че истината е случки и събития, които са се случили. От 4 юли 2020 година аз съм застанал с едни много скромни винили, 2 на 4 метра, 6 на брой на жълтите павета на цар-освободител, паметник цар-освободител срещу парламента. Започна протеста, който траеше няколко месеца. В продължение на 26 дена никой не ни отрази за това, че ние сме там, какви сме, що сме, как сме. Бяхме репресирани от Столична община, затова ще имаме големи винилчета. Ние сме единствените, които се обявихме война на измамата COVID-пандемия. Обявяваме война и сме обявили война на ваксините убийци с имена AstraZeneca, Pfizer, нямаме Moderna, право да съобщаваме Johnson, търговски имена. Johnson. Това са ваксини убийци, които избиват наши брати и сестри, които помагат за намаляване популацията на българския народ. Какви са вашите доказателства за това? Имаме категорични доказателства. Какви? Димо Стане по цяло ново село почина 12 дена. Един след човек... Момент, не ме прекъсвайте, ако обичате. Искате доказателство. Давам ви категорично доказателство. Димо Станев от цяло ново село с 5 операции, сърдечно съдови операции, поставена ваксина на Ясен на 12 ден, умира от COVID болестта в Русенска окръжна болница. Имам сигнал пуснат до главния прокурор. Кой е доказал, че той е умрял именно от ваксината? Ваксината е причината за възника на COVID. Ще го докажем, госпожо, имаме всякакви документи. Не се представя за това. Вие не сте го доказали, те първо ще го доказвате. Госпожо, на 17 януари, 10:30 сутринта, влизам с 6 телефона при селския лекар Ивайло Андреев Иванов и със 7-ми телефон, който е в съпругата на починала Жечка Станева. Подавам на живо и задавам 2 въпроса на доктора, който е поставил ваксината. Защо поставя ваксина на сърдечно-съдово за болен човек и защо ги няма кратките характеристики на ваксините, които трябва да бъдат изложени във всеки един вакцинационен център. Знаете ли какво се случи? Получих 2 умрука в лицето с тези очилца, тук чупени зъби, чупен нос и фалшивите медии дадоха само заключението, т.е. следствието не е причината. И бях задържан под стража, тъй като съм нападнал лекар в цяло ново село. 2 месеца задържан под стража. Ще ви кажа сега още нещо. В момента съм подсъдим в Русенския районен съд. Делото се води срещу мен. И още нещо. 200 000 евро е платил бившият министър на транспорта Рошвет на съдийката Съба, на прокурорката Съба да ме държи в следствен арест и да повдигне обвинение. Не дейте да ме сочите, когато обвинявате когото и да било. Аз заставам с моето име, госпожо. А вашето име не е достатъчно. Вие трябва да имате доказателства, за да говорите това. Във Фейсбук може да говорите каквото искате. Корупцията е жестока в националните медии. Никой ни дава да говорим свободно. Българското национално радио, между другото, ни прави комплименти. Виждаме някакви проблясъци на това, което трябва да бъде свободата на мисълта, гарантирани от член 35, 6, 7, 8, 9 и 41 от Конституцията на Република България. Къде е тая свобода? Никъде. Няма я.
Ние сме воили война на сатанизма и ционизма в България. Питайте коя е причината. Ми ще ви кажа. Всички политически партии, Бойко Методи Брусов, Корнелия Нинова, Румен Радев президента, са ционисти и масони. Те и Канада, естествено, Ахмед Доган. За какви, какво да говорим тук? Кой трябва да промени? Когато приемем закон за забрана на ционизма и сатанизма в България, тогава нещата могат да се оправят. Всички са членове на тайни окултни общества, всички са масони и обвързани са там в масонските ложи и в тяхните римски орги, които вършат и безброй нарушения не на този закон. Вижте го, на Библията, член Рим 20. Хомосексуалисти, геови, травестити са начало на управление на родината ни. И Церел и Мосът ги държат с компромати за всички престъпления, които са вършили. Господин Ангелов. Слушам ви. Дайте ми доказателства за това, което казахте току-що. На вас не е необходимо да дам никакви доказателства, напротив, тъй като вие сте разследващи. Многократно във Фейсбук съм публикувал. Имам сигнали, не, Фейсбук, които до главния прокурор. Не, Фейсбук не е доказателство, моля ви. Имаме сигнали, които сме подали до главния прокурор за извършен геноцид. Има преписка от една прокуратура пловдивска, която скоро, много скоро е ми, ще направим и подкрепа протест, тъй като преписката е в момента в Софийска градска прокуратура, тъй като имаме геноцид спрямо български народ. Идва нов нюрнбергски процес, с който нюрнбергски процес ще изпълним на подсъдимата скамейка всички уния, които участваха в сговор престъпление против човечеството за избиването на наши брати и сестри в ковид донета, тъй като неправилно се лекуват. Искам да ви кажа нещо на вас специално, защото вие сте тума неверни. Виждате ли ги тези лекарства? Ето сега ме наричате тума неверни. Ето доказателството за това, че ковид мамата не е толкова страшна. Ето това са 10 лекарства, с които аз бях болен до страна на Бог и Пемоне, с затруднение от дишане, отклонение на левкоцити и тромбоцити. Аз лично и за 10 дена без да посещавам болница се излекувах. Ето го протокола. Един от най-добрите протоколи за лечение на COVID пандемията, която е двустранна бронхопневмония. Ето и доказателството. Сега, господин Ангелов, ние тук сме се събрали да говорим за медиите, нали така? Еми, цензура говорим, за цензура говорим. Давайте само на гледна точка. Госпожо, да ви каза. Давайте само една гледна точка. Не, на аз искам, на... Да, когато, момент, когато слушам, говорим за различни гледни точки, трябва да ми кажете факти. Фактите да са тези, че ви, всички национални телевизии, да БНТ, БТВ и Нова дават гледна точка само на тези, които са за вакцинацията. Ние сме обявили война на ваксините, госпожо, с имената, които ми казват да ги дам. Защо ни това корпорация ни заведе дело за клевета? Защото имаме категорично доказателство. Знаете ли, че във ваксината на AstraZeneca има аденовирус на шипазе? ДНК на шипазе. Какво общо има до страна прохлепа море с ДНК на шипазе? Това говорите, го пише в кратката характеристика на господин ваксините. Ангел, вие не говорите по темата, не отговаряте на нито един от моите... Не, не е цензура. Вие сте поканен тук по конкретна тема, а в момента правите нещо съвсем различно. Госпожо, вие сте дошъл да си да разкажете неща, които сте си намислил предварително. Не. Вие, значи аз следвам стъпките на предходящо говорещите за това, че в България има жестока цензура. Дава се гледната точка да, само на власт имащите. Само ще ви кажа нещо. Може. И Румен Радев, и Бойко Методи Брусов, и Ахмед Доган, и Дакарада, и Епевски, всички ще бъдат осъдени на смърт чрез обесване. Ето това ви казвам. Идва нов нюрнбергски процес. И не само те. Цялата гудница, чакали, които са си продали душите с това е злото и които са членове тайни на култно общество. Всички ще бъдат на бесилките. Господин да Ангелов, за да казвате толкова тежки думи, вие трябва да имате доказателства за тях. През цялото време аз ви казвам едно и също. Не, че съм тума неверни, но когато някой обвинява някого, той трябва да бъде... Това трябва да бъде подплатено с госпожо, нещо. Какви са вашите много доказателства? Много правихме протест пред БНТ срещу цензурата. Това не е два пъти сме правили, протест против BTV за това, че налага цензура. Много ви моля, смахнете си очилата розовите и излезте от пещерите. Над 70% от българите не желаят да се вакцинират. Вие ми говорите тук в момента, че няма цензура. Ние сме тези, които говорихме обществено мнение на хората да не се вакцинират. Аз въобще не водя разговор за ваксините в момента. Те са в основата на всичко, което се случва в момента. И ще ви кажа още нещо, понеже вашата колежка, проблемът с българските медии е започнал, когато започна пандемията. Госпожо, цензурата в България е жестока. Моля ви се, не дейте ни опонира, защото няма. Ма как просто няма смешни в очите на всички наши брати и сестри, които гледат във Фейсбук. Цензурата е жестока. Ако ние не бяхме участници в изборния процес, кога ще ми поканите вие мен като антиваксър? Да, аз съм най-големият антиваксър в България и казвам ми го точно коректно ясно. Кога ще ми поканите вие? Ние не сме за ваксините, ние сме против всички ваксини вече. Защото ваксините са цел на намаляване популацията на човечеството на планета Земя. Иска да избият 1 милиард човеци на планета Земя. Аз няма да се съглася с вас, защото смятам, че голяма част от ваксините, които са създадени през вековете, вече век и нещо. Поръжа, аз виждам, че спасили страшно много деца. Искам да произвам всеки един от нас.
да не подкрепи с бюлетин номер 23. Идват бесилките за цялата сатанинска сган. Идват, ако не свършат работа бесилките по нов Нюрнбергски кодекс, идват и гилотините за всяка една будница масонска. Къде ще ги разположите? Ще ви кажа на жълтите павета. Там да се научат. Там да ги търсим. Точно така, там ще ги търсите. 9 секунди, ще кажете ли още нещо? Да, искам да ви кажа, че уважавам факта, че ми дадохте възможност да говоря свободно във вашата медия и вашето предаване. Благодаря ви. Господин Борислав Неделков, да. Вие сте наред. Много се отклонихме, но както виждате, не ми дадоха възможност дори един въпрос да задам. Казаха ми, че съм това неверни. Така че, давайте вие сега... Аз бих предпочел да говорим конкретно за медиите. Да, да говорим конкретно за българските медии. Медиите са много хубав инструмент за едно общество, когато се ползват правилно. Наистина, през последните години всички сме свидетели на определени натиски за едни по-така лични ползвания на определени медии за личен пиар. И всичкото това нещо трябва да се намери правилния законопроект и закон, който да бъде... Кой използва медиите? Еми всички бивши управляващи. Не искам да конкретизирам, да влизам в някакви лични спорове. Искате да кажете, че който е на власт, той веднага се поглежда към медиите и решава, че ги използва. Виждате, че веднага след избори се подменят ръководни органи в медиите. Слагат се удобни хора, които да мислят по определен начин, които да... Дори едни предавания се създават по този начин, които да така са сглобени, че да бъдат удобни за точно определени хора. И как това би могло да се промени? Пак казвам, с едно сериозно законодателство. Също трябва да има и равен достъп до медиите за всички. Малки, големи, по-големи партии. Всеки един човек, който иска да каже нещо, който иска да бъде чут в това общество, би трябвало да има някакъв достъп до медии. Дори защо? До националите. Каква е ползата на медиите от това? Каква би била? Значи медиите дават... Те са повечето търговски медии, големи. С какво ще спечелят те от такова взаимоотношение с публиката си? Ако обичате, вашето време изтече. Медиите са основен източник на информация и колкото, каквито и да са, всички медии имат точно определени слушатели, зрители и така нататък. Когато хората се интересуват от конкретна медия, там виждат точните новини. Нали? Затова всеки предпочита и ни гледат един канал, други гледат друг канал, на базата на това, което ги интересува. Специално за националните медии трябва да има един малко по-свободен достъп до всички прослойки. Правите ли разлика между национални и обществени, защото голяма част, две от големите телевизии, са частни, но да, с национално покритие. С национално покритие, да. Права разлика, просто така съвсем неловко се изразих. Да го уточним за слушателите ни, да не се подвеждат. Лошото в тези медии е, че се набляга на доста голяма част пошлост има в тях. Сега, надали ще бъде възпитано децата ни да видят, че еди кой си фотомодел си оголемил бюста и така нататък и така нататък. Значи във всички медии трябва да може би пак с законодателство да бъде заложена образователни програми. Образователни предавания, които да са малко по-различни от това, което подрастващото поколение да подражава на това, което вижда и си мисли, че това е мода и така, нали, стандарт, който да покаже. Тоест, вие смятате, че трябва насилствено да бъдат наложени закони? Как ще задължите един частник да произвежда съдържание, което той смята, че няма да е печелищо просто за него. Просто това трябва да бъде заложено преди частника да реши да създаде една телевизия. Да тогава речем. Няма да има нито една частна телевизия в България. Не съм сигурен. Сега. Тогава ще има само две, както беше на времето преди 32 години. Еми, не знам, може пък и това да има нещо положително в края на краищата, защото всяка една част... Тогава вие ограничавате правата на тези, които се интересуват. Сега, това са различни тълкования. Всеки може да го разтълкува как... Пак казвам, трябва да се заложи примерно във всички музикални предавания да има повече българска естрада, българска народна музика.
Тук конкретно говорим сферата на музиката, в здравеопазването, да бъде проверена информацията, която се изнася пред обществото. Това са две различни неща. За българското съдържание, говорим за българска музика, специално такъв законопроект се готвеше и даже мисля, че достигна и до някакво опит за изпълнение. Но за българско съдържание, но аз пак казвам, няма направено проучване каква част от българите искат такова съдържание. Еми, значи трябва да се тръгне тогава от проучването. Кой да го направи? Медиите, държавата, кой? Може, на първо място държавата. Значи държавата трябва да мисли какво да правят медиите и, пак казвам, с едно взаимно съгласие, с един диалог да се наложат тези норми, тези правила, които да бъдат полезни за обществото. Нашето поколение е видяло това онова, но младите хора виждат много лоши неща. Какви? Ето, както и колегите казаха, тези еднополови бракове, не съм против всеки да избира, но не искам да се налага като общо мнение. Всеки може да прави каквото иска със себе си. Ние до сега говорихме за много гледни точки, че липсвали, казаха вашите колеги от среща, а пък ето вие лишавате някаква общност от... Не искам да я лишавам. Да има гласа. В никакъв случай. Уважавам всеки и всяко мнение. Mm-hmm. Не искам да ми се натрапва. Да не е през медиите. Не, нека е през медиите, но не да постоянно едно и също. Гей парад, гей парад, гей парад. Еднополови бракове, еднополови бракове. Mm-hmm. Не, бе, споменете го колкото е необходимо, ако е нещо платено. Тоест, или това. За вас това е единственият проблем на медиите, че те отразяват маргинални общности. Боже. Ами, дайте да говорим и за нещо друго, защото иначе оттам с убеждението, че ви е едно и също, само това ви интересува. Има страшно много натиск над журналисти. Има много неистинска информация, която върви по различни медийни канали. Как да се справим с нея? Ето, например, в момента има война съвсем наблизо до България. Какви трябва да са медиите по време на война? Българските. Значи, медиите трябва да са сдържани и конкретни и да се, пак казвам, и най-вече обективни. Наскоро така четах. Казват, ако вашите двама братя се сбият, вие какво ще им предложите? По един нож или разговор, за да не се бият, нали? Да стигнат до някакво разбиране в тая тема. Така че с общи усилия медиите трябва да... Но не ми казвате нищо конкретно. Кои са тия общи усилия? Какво трябва да съдържат те? Диалог и дипломация между тези две страни, които воюват. Да се види защо воюват. Обективната истина. Защото колегите казаха, русофили и русофоби. Окей. Но дайте да видим с повече информация, с по-ясни и конкретни детайли в тази информация. Аз мисля, че голяма част от българските медии дори дадоха твърде много информация. Да, определено. В определени се вижда, посоки, че присъствието конкретни на българските медии в двете посоки, в най-горещите никого точки. Не казвам, че са лишили някого от точната информация. Но може би има нещо, което не знаеме защо се води тази. Вие съгласни ли сте, че всичко е истина в това, което отразяват медиите? За кое? За отношенията между Русия и Украина, да речем. За кои медии? Има страшно много медии. Всяка от медиите има някаква своя гледна точка. Свой канал, който следва, да. Така че аз не мога да ви отговоря на този въпрос. А вие какво мислите? Пак казвам, аз мисля, че трябва малко на по-високо ниво дипломация и в общи линии усилия, за да се стигне до някакъв мир в края на краищата. Медиите трябва да положат усилия за мир. Всички трябва да положим усилия. Mm-hmm. Не само медиите. Абсолютно всички. Медии, дипломати. Остават ви 2 минути и 16 секунди. Ще ги запазите ли? Нека останат. Добре, господин Расате. Темата днес между обществения интерес и политическия натиск, което касае медиите, е доста добре поставена и аз не съм съгласен, че преждеговорившите се отклониха от темата, защото цензурата и отношенията на медиите с обществото и с политическите формации, изобщо с всичко, което се случва в България, е пряко свързано с така поставената тема. Кое е в обществен интерес и кое е в интерес на определени политически
кръгове, групировки и политически партии. Считам, че не можем да влияем върху взимането на решения на корпоративните медии, но обществените медии имат задължението да отразяват всички гледни точки на всички членове на дадена общност. Това означава, че не е от значение дали субектите или личностите са големи или малки. Подчертавам го това, защото ми направи впечатление, когато госпожа Танасова, вие се обърнахте към някой от преждеговорившите и казахте ми, пораснете, за да бъдете по-интересни. Не е нужно една идея да бъде качествена и да бъде велика и същевременно да бъде добре финансирана и изначално надута като голям балон. Малките идеи често обръщат света и променят цивилизации. Така че считам, че обществените медии имат задължението да отразяват както големите, така и малките. Считам, че трябва да ги отразяват поравно, като време и като интерес. Считам също, че проблемите в българските медии произтичат от грешно проведеният демократичен преход. Аз многократно съм заявявал, че тази държава, основният проблем, както в политиката, така и в икономиката, така и в образованието, а също и в медиите, има един основен проблем. Това е непроведената декомунизация. На входа и на изхода на българските предприятия, на входа и на изхода на българските учебни заведения, на входа и на изхода на медиите, стои най-малко по един бивш комунистически кадър, който коли и беси, който определя посоката, който формира темите и мисленето. Друг е въпросът, че някои от тези комунистически кадри в последните години се пребоядисаха и започнаха да пеят в либералния хор. Но либералния хор не е по-добър от бившия комунистически. Защото интернационализма на Българската комунистическа партия се продължи в днешно време с мултикултурализма на либералните идиоти. На практика се получава така, че ние трябва да изберем свой собствен модел, който да следваме. Не може да бъде устарелия комунистически, социалистически, средновековен модел. Не искаме да следваме неолибералния, западен, извратен модел и остава да избереме третия път. Третия път е националния път. Години наред обяснявам, че българският избирател трябва да спре да гласува за ляво и дясно, а трябва да започне да гласува за национална кауза. Трябва да гласува за националисти. Факт е, че всичко, което през изминалите 30 години, през които аз се занимавам с обществена и политическа дейност, на практика се е сбъгнало. За жалост, прогнозите са черни. И когато говорим за ваксините, аз съм съгласен с преждеговорившите, че обществените медии, корпоративните медии и всички други по-малки клакьори дадоха своя принос, за да наплашат населението, да го принудят да се ваксинира, да се изолира и да се асоциализира. Това не е нормално. Когато говорим обаче за проблема с ваксините и с ваксинирането, да, аз ще направя и ще отворя тук скоба. Ние също сме против ваксинирането. Но за да не се отклонявам в тема ваксини, да, господин Ресетев, ще кажа това нещо друго. Не е актуално за България. Българските медии имат своята вина и са съпричастни за ненормалният преход, през който ние вървим 30 години. Защото ние, нали, всеки път твърдим, че медиите са следващата власт. Кой го наложи това? Кой го наложи? Да. Старите комунистически номенклатурни кадри, които ние не отстранихме 89-та година, а им позволихме да се трансформират в различни политически субекти, които да залъгват с обещания хората. Старите комунистически номенклатурни кадри, които заграбиха парите на държавното стопанство и го превърнаха в частна собственост и в частни вили. Това са виновниците. Добре, вие казахте, че за вас е важен националният интерес. Всички го казват. Всички го казват. Аз така
Някой ден много бих искала да разбера какво точно се влага в този национален интерес. Кой преценява какво е национален интерес точно? А за кое е в полза на обществото, може би по-добре, не знам. Най-добре го е казал Ницше, госпожо Атанасова. Всичко, което ни прави по-силни, е добро. Всичко, което ни прави слаби, е лошо. Да се върнем към... Ваксините ни правят слаби и това ни е недоказано твърдение. Значи са лошо. Но... Още нещо да кажа. Да се грижим за българският етнос ни прави силни, значи е добро. Развъждането на цигани е лошо. Но медиите бяха съпричастни в развъждането на тези паразити. Сега, езикът на омраза е абсолютно забранен. Кой го определя, че е език на омразата? Централната избирателна комисия. Която кой списва закона там? Това старите може да проверите вие, днешни либерални кадри. Но в това кадри. Студио аз няма да ви позволя да говорите така. А вие искате да формирате моето мнение? До сега говорихте, че няма цензура. Не, вашето мнение не ме засяга. Да, разбира се, благодаря. Но не желая нашите слушатели да слушат този тип език. А мислите ли, че те може би искат? А вие направихте ли проучване, за да знаете искат ли или не? А вие направихте ли? Не, но има закони съм. В тази държава. Значи езикът трябва да на омразата... говорим това и да оставим слушателите да преценят кое искат да чуят и кое не искат. Аз, например, за мен би било много по-интересно да ви попитам, защо според вас в момента, да говорим за днес и сега, а не за времето на ваксините, което беше преди година и половина, защо според вас големи медии и всякакви медии насаждат в хората, ето, за обществен интерес говорим в момента, внушават на хората, че ги чака нещо много лошо, че България е в страхотна криза, каквато не е, защото цял свят е в една и съща криза. Кой има полза от това, според вас? Че ни чака ужасяваща зима? В конкретния момент. В конкретния момент, да. Ние живеем днес в конкретния момент. В конкретният момент, съобразено и с войната в Украйна, всички апокалиптични картини, които ни се чертаят за студената зима, за гладната зима, за бедната зима, за икономическата криза и така нататък, от тези приказки полза имат руско-путинските интереси, които не са прекъснати в България. И как те личат в медиите? Не е ли очевидно? Обяснете го. Не за пръв път България е била в тежка икономическа криза. Не за пръв път България е имала ограничения в електроенергията. Спомняте си, че по времето на Тодор Живков ни пускаха топло светло, тъмно светло. В момента обаче проблемите, които се опитват да ги извадят така на преден план, се обясняват с това, че България, видите ли, развалила отношенията си с Русия. Ние преди бяхме в добри отношения, обаче пак бяхме в същото положение. От което какво следва? Следва, че не е важно дали си с Русия или не си с Русия, а важно е дали провеждаш разумна, правилна политика или си просто един палячо, който се прикачва към един или друг. Да, и кой има полза от това състояние на обществото? Защото това разделя обществото всъщност. А това не е добре за България. Това не е в наш интерес, не е ли така? Обществото да е разделено. Обществото ни е трайно разделено, госпожо, още ако се върнем от 1923 година. Ма да говорим за сега, защото ви остават около 38 секунди. Занимавате ме с някакви исторически въпроси, трябва да ви обяснявам 2-3 часа, напротив, говорим... история на българската държава. Говорим за медиите днес и сега, такива каквито са и каквото правят. Казах ви, обществото се разделя от медиите, защото различните медии служат на различни партийни, политически централи и финансови кръгове. Разбрах ви. 27 секунди ви остават след. Да се върнем сега на госпожа Чалакова. Чалакова, да. Така, това, което аз искам да кажа е, че нали, отново да се върна на обективността на медиите, които трябва да бъдат обективни в крайна сметка, за да показват всички гледни точки. Това, което обаче наблюдаваме в последните години, е как се прави пиар на определени кръгове, на правителства, угодни журналистите до голяма степен са угодни на либералните виждания. Също така неглижират или директно слагат негативни етикети на по-малките партии, когато все пак имат някакво участие, така като в този момент предизборен и никога друг път не виждаме малки партии, които са за традиционните ценности. Аз не чух един човек, който тук да говори за връзката ни с Европа и за това колко е важно ние да бъдем едно цяло и
САЩ, Русия, нали, всеки един от нас се бори с неговата партия да привлече продуктите в България да си останат, всичко да се случва някакси в националния интерес. Извинете, да. Само за 2 секунди ще добавя. Аз считам, че българската държава винаги е била част от Европа и винаги трябва да остане в Европа, а не в азиатската част на света. Да, това със сигурност е така, но друг е въпросът, нали, дали ние гледаме винаги нашия държавен интерес или до голяма степен сме слуги на Европа. Защото това е различно. Иначе всички искаме да бъдем цивилизовани. Да. Именно трябва да се промени. А иначе бих искала и да разкрия някои от похватите, които съм забелязала, да се прилагат така в тези либерално ангажирани медии. Това са отвличане на вниманието от важното в темата към по-маловажни подтеми. Например, както беше случая с самолета, акцентът беше сложен върху това има ли любовна връзка, вместо да се търси адекватно обяснение за влагането на подобен ресурс в тази среща. Кой самолет? Извинявайте, че не... Самолета с Кирил Петков. Друг похват е уж да се цитира единия гост, който не е на тяхната позиция на водещите на тези медии, но с думите на човека поставени в друг контекст. Тоест, пример. Тоест, искате да кажете и тогава следва въпросът. И човекът започва да се оправдава вместо да отговаря на конкретния въпрос. Друг похват е при затворени въпроси, такива на които е логично да се отговори с да и не, или с конкретен отговор с една дума. Отговорите да се подминават. Така, съвсем не е без значение дали отговора е, например, има ли газ или няма. Нали, от тук се отваря съвсем нова тема. Друг похват за манипулиране на реалността е едни гости да се канят, а други не. Нали, това е в основата на необективността на тези медии. И да се дават удобните въпроси. Точно така. На едните се признават откровенни лъжи, също така с другите се водят спорове и дори биват усмивани. Нали? На това сме били свидетели в много медии, как се усмиват едни хора. Те просто имат различно мислене от времето, това, което е традиционното. Благодаря. Само господин да Никофоров. Ами... Да, бюлетина номер 2. Български съюз за директна демокрация на 2. Времето ви стече, господин, да. Никифоров. Когато говорим за национален интерес от движение на непартийните кандидати, считаме, че националният интерес, това е възпитаването на българските деца в родолюбие и в човечност. И с това изчерпвам темата за националният интерес. Искам, понеже искате да ви кажем конкретни факти как националната телевизия, обществена телевизия манипулира, ще ви каже как националната обществена телевизия манипулира изборите в момента. И нека всички слушатели да го запомнят. 21-а година, миналата година, на първите избори, политическите партии подписаха едно споразумение с националната телевизия, според което само първите 6 по социологически проучвания можеха да се явяват в националната телевизия в предаванията референдум, не ме прекъсвайте, и Панорама. Не мога да не ви прекъсвам, защото това не е решение на медията. Това е решение на медията, защото това е споразумение... Това е първо споразумение между медията и Централната, да, избирателна комисия. Не е така. Това е споразумение между медията и партиите, което одобрява Централната избирателна комисия. И нека и слушайте ме да кажа цялата история и гражданите, вашите слушатели да я знаят как българската национална телевизия, обществена медия манипулира изборите в България. Как ги подчинява на техните управници. Така, 21-а година, споразумение между медиите, поднесено на партиите. Който иска от партията, подписва, който не подпише, не участва. Само първите 6 участват в Панорама и в референдум през целият месец изборен. Единствено движение на непартийните кандидати тогава подадохме жалба до главния прокурор, че се нарушават правото на българина да бъде избиран. Благодарение на това, днес малките партии могат да участват и на референдум, и на Панорама. Но, пиарите казват, тези, които не са гласували,
които се колебаят за кого да гласуват, те избират последната седмица от този предизборен месец. Какво направи българската национална телевизия в споразумението тази година? Тази година. Отдели последната седмица само за парламентарните, включително и опозицията. Нито един от нас тук не може да участва там последната седмица, когато се решава тези, които не са гласували, когато решават за кого ще гласуват. И само движение на непартийните кандидати. Ние подписахме споразумението с особено мнение, което дори не беше прочетено от Централната избирателна комисия, когато го одобриха и сега върят. Това е манипулацията, защото казвам на вашите слушатели, следващата седмица вие няма да видите малките партии нито по референдум, нито по панорама. 32 секунди ви остават. Ако ще вие избирате, само се оплакахте. Сега, не казахте сега никакви решения. Решението. 20 секунди. Криминализиране на този процес, на отнемане правото на малките партии в изборен процес да говорят последната седмица и въобще. Ние сме движение на непартийните кандидати с номер 18 в бюлетината. Гласувайте, ако искате да има свобода на словото. За малките партии, независимо дали за нас, но не за тези от статуквото. Защото каквото е било, така ще продължава, ако изберете пак някой от тях. Точно. Господин Неделков, нямате време вие. Господин Неделков. 3 секунди имам. Не, нямате никакво време. 3 секунди виждам. Как да нямам? Имате 3 секунди. Да, 3 секунди. Искам камерата. Бюлетина номер 23. Идват бесилките. Слава на Исус Христос. Господин Неделков. Отклонихме се наистина доста от темата, така слушайки всички минути. Колеги. За да има сериозни медии, трябва да има първо сериозна държава. За да има изчистени неща в тези медии, трябва да има сериозно законодателство. За да има силна държава, трябва да има силна икономика. Много хора наблягат на различни неща. Аз за ваксините не мога да кажа нищо, защото не съм медицинско лице. Политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица в момента е единствената, която има сериозна икономическа програма за развитие и растеж на България. Само това може да доведе до по-добри резултати в държавата и по-добър живот за народа. Затова приканвам всички, които мислят по този начин да ни подкрепят с бюлетина 26. Имате още една минута. Няма да се възползвам. Отказвате се от тази една минута. Господин Расате, 20 секунди. Термина реч на омразата е политически и трябва да излезе от употреба в медиите. Политическата коректност е вид цензура. Също трябва да излезе от медиите. А ако искаме медиите да се оправят, трябва да проведеме в медиите декомунизация и да се даде път на младите журналисти, които да стъпят в новия век с нови идеи. Благодаря ви. Благодаря на всички вас за това, че участвахте в този диспут. На слушателите ни ще кажа, че той за днес завърши. Останете с програма Христо Ботев на Българското национално радио.